са много големи. Аз съм на най-бавните, тя втора като първа, най-бавните. На ти дядо ни оборота буде. На ти край, пети край. Да. Ето е така. Ама това са много отход. Голяма маса и вижте, ще да отиде и не може да ги премери всичките. Сега така добре ли това положили? Да. Аз съм получил още най-бавната оборота. Ама дали да изляза повече обороти отзади? Не си го бе? Не са били поръчки да знаеш.